Здравейте, аз съм Кико от WebSale.com и това е моето 8-о видео за WordPress за администратори, в което видео ще ви покажа как да направите първоначални настройки на вашия WooCommerce плагин. WooCommerce е плагин за електронна търговия. Ние в предходното видео инсталирахме този плагин, отиваме на разширени инсталирани, само че не сме го включили. И след като не сме го включили, ние не можем да го ползваме. Затова отиваме на изключени, избираме си самия плагин WooCommerce, кликваме на активиране и след като сме кликнали на активиране, ще ни се изведе нещо като инсталатор, чрез който ние трябва да въведем първоначални настройки, свързани с нашия магазин. Тук ни пита за локацията, къде се намира нашия магазин. Ние сме в България, може да сме в София, примерно на Цариградско, или някакъв си адрес. Тук можем да въведем други подробности за адреса, в кой град в София, мисля, че пощенския код беше 1000, каква да е валутата на магазина, избирате български лев или съответната валута, какви продукти да се продават, тук избирате и има опция дали да подобрите, да помогнете за подобряването на WooCommerce, като изпращате данни за ползваемостта. Аз винаги избирам тази опция, защото мисля, че това е важно. За разработчиците, те събират данни, анализират ги и виждат кое е полезно за потребителите, кое им създава проблеми и по този начин софтуерът става по-добър. Искате ли да приемате плащания с, например, наложен платеж, избирате тази отметка. Искате ли банкови плащания, избирате, искате ли с чек, не. Искате ли офлайн плащания, така всъщност цялата секция е за офлайн плащания, избирате това, което ви трябва. Даже банков трансфер сега ще го изключа, нека остане само наложен платеж. Кликваме върху продължава. За да отидем в следващата секция на инсталатора, тук избираме дали бихме искали фиксирана цена за доставка, нека да е 5 лева примерно. Така, места, които не са обхванати от другите визони, тук това нещо си го оставим така. По подразбиране, как да се измерва теглото на продукт в килограми и размера му в сантиметри. Нека това си е така. Тук нека също остави 5 лева, примерно. Така. В тази стъпка имаме опция дали да въведем с инсталацията MailChimp и автоматизирани такси. Това са две страхотни услуги, с които вие да правите синхронизация на вашите купувачи с имейл софтуера MailChimp и дали да имате автоматично таксуване. Това и двете неща са много удобни и аз почти винаги ги инсталирам, защото са много полезни, дори да не ги ползвам веднага. Обикновено на по-късен етап тези неща имат някакво приложение. Сега това е приложение Jetpack, с което подобрявате сигурността, имате статистика за магазина, имате автоматичен мониторинг, имате опция за автоматично споделяне. Това ще го пропусна, в момента няма да правя допълнителни настройки. Можете да влезете в самия плагин в админ панела, там където пише Jetpack, настройките са много лесни и да си въведете данни. Така, последните опции да видим какви са. Можем да импортнем продукти от друг магазин, можем да отворим таблото, което тъкмо това нещо ще направим. И с тази стъпка всъщност приключихме първоначалната инсталация на нашия онлайн магазин. Следващите стъпки са да създадем категории, да изведем тези категории и да си добавим продукти в онлайн магазина, както и атрибути. Това ще направим в следващите две видеа.